Тук няма фитнес, няма машини, но това не значи, че не можеш да тренираш. Просто трябва да намериш начин. Сега ще ви покажа как тренирам на село, какво имам налично и общо взето какви са моите тренировки тук, без фитнес. На човек не му трябва перфектното място за да тренира, по-скоро да има желание. Но нека се върнем към тренировките и да ви покажа какво имам тук налично. Първо имам лост. Тук е парника с доматите, пипера, тъй като тук има лодки, ремаркета, трябваше чак долу да се слага, тук е по-близо, но не ми пречи. Мога да се набирам тук въгъла. И сега какви тежести имам и уреди. Не са много, но ми са напълно достатъчни. Имам две подувки, 12 и 16 кг. Това е телефон. Имам жилетка, 10 кг, както и колан за допълнителни тежести. Между другото, този колан е много добър. На времето съм му слагал до 70 кг допълнително, когато тренирах така много сериозно. Това ми беше рекорда. Набирах се 6 пъти с една ръка, но сега не се напъвам така, по-лекичко си тренирам. Имам ластици, които не ги използвам много. Честно казвам, не съм свикнал да тренирам с ластици. Въже за скачане. Тези неща са за самомасаж да си прави човек. И фоум ролер също за краката и гърба. Като те помагат доста, но честно казано не се чувствам изобщо схванат. И в последно време изобщо не съм ги използвал. Така че, когато човек си се грижи и се чувства добре, нали, освен ако не тренира много яко сериозно, даже не му се налага да ползва такива неща. Какво още имам тук? Имам две гирички по 10 кг и два лоста. Този мисля, че беше 10, този 6 или нещо такова. Както и тежести, които са затрупани там. Тъй като аз цяла зима не съм тренирал с тежести, с лоста и с тези неща, само с собствено тегло. Но сега ще ви покажа горе-долу какви упражнения правя тук. Най-якото е, че докато тренираш, дишаш чист въздух и слушаш тук птичките как пеят. Понякога зимата една от тренировките ми е набирам се тук на лоста и докато почивам вървя и отивам да цепя малко дърва. Цепна едно-две дърва, после пак се върна и се набирам. Най-хубавото е, че когато свърша тренировка, тук само на 15 минути от мен е язовира и мога да се разходя с този пакосник, който чака да ходим. Айде! Ела тука! Ела да те вържа, бе! Ей, голям мерак! Голям мерак! Айде, ела тук! Айде! Голям мерак! Та за тренировките зависи от човек
нали, какви цели има. За мен най-важното е да се чувствам здрав, да имам енергия и да не ме боли нищо. Преди години съм се напъвал много и съм тренирал много силно, но сега такива суетни форми не ме интересуват изобщо. Не боледувам, чувствам се добре и общо взето така с тежестите правя 3 или 4 пъти тренировка в седмицата. Важното е за мен да се чувствам добре и да имам енергия. И другото е гледам всеки ден да правя разходки, както сега до язовира. Толкова километър и половина. Така че за 15-20 минути ходене с кучето съм горе. Но пък се разхождам в много приятна обстановка. Другата заблуда е, че човек си мисли, че трябва да има енергия, за да започне да тренира, а то е точно обратното. Не можеш да лежиш цял ден на леглото и да чакаш да ти дойде енергията. С лежане най-много да се успиш и тотално нищо да не ти се прави, да те хване мързела. Нали, трябва да станеш, да се раздвижиш, да се размърдаш и чак тогава ти идва енергията и желанието да направиш нещо. И аз лично повече от 30-40 минути тренировка не правя, нали, без загрявката. Така че човек не е нужно да има по 2-3 часа, нали, защото много хора казват нямам време. За да поддържа форма и да се чувства добре, просто 1 час да отдели на ден или няколко пъти седмицата за себе си, но е хубаво всеки ден да е. Защото човек отделя време за всичко, но забравя себе си, а той си е най-важният. Човек трябва да си отделя всеки ден време за себе си. И ето само на 1,5 км каква красота имам. Ако чакаш всичко да е перфектно, най-вероятно никога няма да започнеш. Аз просто използвам това, което имам.